Коледата прави всички по-добри, дори и нашите цени. Възползвайте се от празничните предложения на Техномаркет и подарете желания подарък на своето семейство и любим човек. Изберете Samsung Galaxy A04s с суперплавен ярък 6,5 инча HD Plus дисплей, мега издръжлива 5000 мАч батерия с бързо зареждане и страхотна 50 мегапикселова основна камера. Готиното е за всички. Купете Samsung Galaxy A04s и Samsung Galaxy Watch 5 сега на топ цени и на изплащане без оскъпяване с TBI Bank от Техномаркет. Техномаркет ви пожелава светли празници и щастлива нова година!